Крумовград в гостувания. Шанси за второ такова и то е на лице. В 32-та минута Матеус Енрике прави резултата 2-0 и допълнително осложнява. Патрик Лан. Възможност за Крумовград. Центриране на Лан в наказателното поле. 1-0 за домакините. Крумовград открива резултата след 26 минути игра. Тя попадна на пътя на Жулиен Лами, но вместо това Крумовград контратакува. Матеус срещу Ангел Лясков. Йоанзи е готов за помощната защита. Серканиосин с добро движение. Топката именно към Серканиосин. Шанс за Крумовград. Резултатът е открит. В началото на 23-та минута гостите излизат напред благодарение на своя играч с номер 10 и една много добре изградена контратака. След като за пореден път Може да влезе в наказателното поле. Центриране пак Лан по земя и 2-0 за Крумовград. След само 4 минути игра през второто полувреме. А героя за домакините е добре познат. свършено до този момент, освен 20-те точки пък има на Левски, след пълните 3 пуни. Че феновете на Левски не спряха цял мач да подкрепят своите любимци. Сега грешка на Федерик Петлариус и това, което не успяха да стане. Отличният двубой, възможно това е за Крумовград, активно начало на срещата и с двата отбора. Матеус подава към Джунейтели, който стреля. Ето да отива на сметката на гостите. Се очакват попадения. E a chegada do Gelado, o cruzamento, a chance do gol! Gol! Olha o Mateuzinho, arriscou o Mateuzinho, golaço! Vila são 3 contra 3, clareou a jogada, vai pintar o gol! Tá lá! Durante cada etapa. Cruzamento lá do lado esquerdo, a chance sozinho! Neto! Matheus Souza cruzando o jogo. Лацка с несигурни действия, които позволиха. Контратака обаче на Крумовград. Na grande área, viva do gol! Gol! Vila Nova tá em cima, ali Matheus Souza, descolou, cruzamento, toque de cabeça pra boca de cabeça e agradece depois do passe. Vem Matheus Souza, levantamento com Guilherme, o desvio. Matheus Souza, Diego Tavares dispara a bola pra ele. Vai você. Souza, bom passe, Neto Pessoa. Segurou. O Lorenzo tentou o chute. A sobra de bola com o Mateuzinho! E aí a posse com Vila. Cruzamento do Matheus pro Parede. Ela vai fora. Passe do Matheus. Próximo.